Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Стефан Куртев ни връща назад в годините и се интересува каква е причината отбора на Джордан да влуши представянето си от 2003 година до 2005, така че да се стигне до раздяла със спорта на Еди Джордан. Финансови ли са били причините? В някаква степен да и в някаква степен не. Значи, периода между 2003 година, в която реално Джордан се бореше наистина доста по-добре, отколкото през 2005 година, 99-та година, примерно Джордан с Хайнц Карл Френсен беше в състояние да се бори за световната титла, две победи тогава направи той, са свързани по-скоро с промяната в самата Формула 1. Значи това е периода, в който действително започна активно да навлиза огромен капитал, свързан с големите автомобилни компании. По съвсем различен начин започна да изглежда спорта. Това стана наистина състезание между малки отбори, какъвто беше Джордан, нали, частен отбор на Еди Джордан, състезание между корпорации и Джордан нямаше как да не се промени или да бъде продаден на съвсем различни собственици. Еди Джордан реши, че е в крайно време да монетаризира всички те усилия, които беше направил през годините. Сега знаете целият път на Еди от банкер, от то банкер, но не е собственик на банка, нали, е по-скоро банков служител, през спорта, и това, което той тогава видя, е едно прекрасно развитие на живота си от тук на сетне с едни прекрасно спечелени пари от спорта. Отбора през един дълъг период от време нямаше и достатъчно финансиране. Остана назад в приоритетите на, да речем, Хонда, с които те работеха, нали, Муген Хонда, това е едно дъщерно спортно предприятие на Хонда, и той предпочета, че е по-добре да продаде целия бизнес, да се изтегли като един богат човек, и виждате, че до днешен си около спорта, но по един съвсем различен начин. Иначе в предходните години доста добре се справяше отбора. Значи, ако се върнем към началото, 91-а година, с Гари Андерсън конструктор, с това, че успяха да ангажират, да речем, Шумахер, макар че това беше чиста случайност, нали, но след това той изтъргува, да речем, освобождаването на Шумахер към Бенетон с Бърни Екълстън, с това, че получи двигатели, с това, че получи много преференции от Бърни, и общо взето добре играеше картите си. Така че това можем да кажем по тази тема. Според мен един доста добре развил се и изграден в правилното време отбор. След това вече е съвсем друга епоха. Спомняте си колко пъти си смени името Спайкър и така нататък, колко много различни пилоти минаха оттам, за да се стигне, нали, до Астън Мартин, сега, клетката преди това беше Форс Индия на Виджай Маля и така нататък. И сега мисля, че отбора вече влиза в следващата епоха, вече в една съвсем различна кондиция. Няма нищо общо това, което беше Джордан с последните години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.